вечер, дами и господа, скъпи приятели, граждани и гости на нашия гостоприемен Пловдив. Добър вечер и добре дошли на 22-я международен фолклорен фестивал Пловдив 2016. В този динамичен век, в тази вълшебна вечер, за 22-ри път изкуството на фолклора ще ни докаже, че музиката, танците и багрите са езикът, на който се разбират всички навсякъде по света. Заедно, в продължение на 5 вълнуващи дни, ще имаме удоволствието да се насладим на изпълненията на съставите участници в фестивала. Ще ни покажат красотата на фолклора си състави от Гърция, Мексико, Румъния, Сърбия, Унгария и, разбира се, България. Ще видим изпълнения на ансамбъл Елика. Гости на фестивала са и културен център Тракия, град Комотини, Гърция, както и финалистите от Балканския фестивал Хопни ми, тропни ми. Дами и господа, време е да поканим тазгодишните участници в 22-то издание на Международен фолклорен фестивал Пловдив 2016. Аплодисменти! А това са именно танцов състав към културен център Кимина от град Кимина, Гърция. Фолклорен колектив Мехико Линдо, Мексико. Моля аплодисменти за фолклорен танцов ансамбъл Чубанашул, град Чиуц, Румъния. Ансамбъл Абрашевич, град Панчево, Сърбия. Да аплодираме и танцов ансамбъл Алба Регия, град Секешпекервар, Унгария. Фолклорен ансамбъл Тракия, град Пловдив, България. Дами и господа, удоволствие за нас е да поканим на сцената заместник-кметът на община Пловдив по култура и туризъм, госпожа Амелия Гешева, която ще даде началото на 22-то издание на Международният фолклорен фестивал Пловдив 2016. Аплодисменти за госпожа Амелия Гешева. Уважаеми дами и господа, приятели на Пловдив, скъпи пловдивчани! За мен е изключителна чест, че тази вечер отново отваряме широко вратите на града, за да посрещнем тук в Пловдив участниците на 22-я Международен фолклорен фестивал. Добре дошли в Пловдив! Може би ще се повторя с други мои изказвания на тази сцена, но аз съм убедена, съдейки от вашите аплодисменти, че този фестивал не се нуждае от представяне.
Той има своето уникално запазено място в културния календар на Пловдив. И този август ще бъде също толкова горещ от таланта, от емоциите, от споделянията, от преживяванията, които ще усетим всички ние тук на сцената на Античния театър в рамките на фестивала. Сигурна съм, че когато се огледаме, когато присъстваме на всички онези концерти и събития, които са подготвили нашите колеги от Дирекция култура и културно наследство, на които изключително много благодаря за организацията на събитието, ще можем да се чувстваме още по-заедно и с хората не само от България, с хората от Европа и света, които са дошли тук, за да споделят с нас своите традиции, своето наследство, за да намерят приятели, за да останат завинаги приятели на Пловдив. Искам да благодаря на символичните домакини в лицето на ансамбъл Тракия, обичан от всички ни. Не мога да не споделя, че не се радвам, че към тази годишните домакини се прикрепят и формация Елика, а също така и фолклорните ансамбли и формации, които участват в традиционния за Пловдив фестивал Хопни ми, тропни ви. Благодаря ви, че ви има и че пазите българския фолклор. Моите благодарности днес са и за кметовете на общините Хисаря и Асеновград, които ще посрещнат в рамките на нашия фестивал, на своите сцени, в своите градове и част от ансамблите, които участват в нашия фестивал. Благодаря и на тях, защото това е част от заедното на региона. Мисля си, че това, което ще видим в рамките на фестивала, ще ни зареди емоционално, но ще ни накара и да се почувстваме още по-задължени за това да пазим нематериалното богатство на света, което има и което ще видим тук на тази сцена. Ще ни задължи за това да го предадем на децата си, защото в това е смисъла. Някой беше казал, че когато танцувам, нямам време да съдя и нямам време да мразя. Имам време за това да се чувствам щастлив и цялостен. Затова пожелавам на всички участници в фестивала да усетят тази емоция тук, в Пловдив. Да бъдат щастливи и да се насладят на аплодисментите на публиката на 22-я Международен фолклорен фестивал, който обявявам за открит. И ние благодарим за топлите и сърдечни думи на госпожа Гешева. А сега, моля още веднъж за вашите аплодисменти, с които да пожелаем успех на тази годишните участници в фестивала, на чието изпълнение само след секунди ще имаме удоволствието да се насладим заедно. Моля, аплодисменти! През 1974 година и още с премиерата на 5 септември 1975 наложи своя неповторим стил на авторство и изпълнение. Спектаклите на ансамбъла излизат от рамките на традиционните концерти и по един блестящ начин разкриват огромното фолклорно богатство на България от всички етнографски области.